запазиш часът за прогрес и прок всяка събота преди полунощ. Аз съм Калин Тонев. Последните седмици преди тази годишното ни концертно лято, реверанс към първите години на прог-рока с групата, която първа успяла да наложи този стил. The Nice, отилото, от което изкача талантът на Кейт Емерсън, по-късно разразил се в Емерсън, Лейк и Палмър. Преди време изкарахме няколко съботни часа с първите албуми на The Nice. Тази вечер ви давам третия от тяхната дискография, наречен просто The Nice.